Край Жеравна за 7-ми път започва Международния фестивал на фолклорната носия. Ще има и борби, надиграване и надпяване. За да ни разкажат повече за това, което предстои в Жеравна, в студиото вече влизат, ето ги тук до мен, Димитър Парушев, финансови директор на фестивала, и психолога Ина Антонова, който е един от редовните участници, нали така? Така. Да, добре дошли и на двамата. Благодаря. Първо да започнем с много важния въпрос. Скъпо начинание ли е този международен фестивал? За съжаление, всичко стойностно и хубаво струва много пари и за още по-голямо съжаление нито държавата, нито местната власт съдейства така, както би трябвало да съдейства за едно такова грандиозно начинание. Но когато има желание, има и начин. Щом 7-ми път се осъществява, значи наистина има начин. Какво трябва да знаят хората, които за пръв път отиват в Жеравна? Може би Ина да питам. О, че е прекрасно! Най-хубавото място, на което съм попадала аз лично. Казвам попадала, защото бях много скептична преди да отида първия път. Казаха ми, че няма да си ползвам 3 дни телефона. Това за мен беше най-големия шок на планетата. Абсурд, без ток, без телефон, някаква дива гора, на която аз трябва да седа там, откъсната от целия свят 3 дни. Казах, не, това няма да стане, просто забравете. То само в територията на фестивала въжат тия правила, може да излизаш, нали, ако много ти се говори по телефона. Казвам, да, добре. Значи аз няма да влизам, ще доведа детето и мъжа, семейството, цялата рода там да се веселят. И в следващия момент, първите 2 часа беше малко странно, оглеждах се, така, никой нямаше телефон, и ми стана добре. Нищо не звъни, няма никакъв хаос и шума на хората, на природата, просто естествена среда. Нещо, което уникално. Между другото, аз това с телефона съм се замислил, мога ли да си наложа сам ограничение и да не ползвам телефон, да кажем за един уикенд. Не мога. И така в главата ми се е родила една идея да накарам някой да ми забрани да ползвам телефон. Явно Жеравна ще бъде място, където това може да се случи. На такова място ти нямаш необходимост от него. Аз там си го загубих последния път 2 пъти. Нещо, което ти потъжиш в една обстановка. Там има гайди. Аз много съм голям фен на доброто озвучаване и отивайки там по пътечката към самия фестивал, от двете страни са застанали стотека гайди и само изживяването да минеш в гората и звука от гайдите между тях е нещо, което е просто неописуемо. Само мисълта за това нещо ме кара да настръхна. Има нестинарски танци, има пехливански борби, има фолклорни групи, които от цяла България през деня представят фолклорното, народното, нашето творчество. Ти потъж в една обстановка, където това нещо просто не се връзва, то не ти е необходимо. Там виждаме снимки от миналата година, това мисля. Да. Аз се замислих, ако отиде човек там, в рамките на 3 дни, къде спи, какво прави, как се случва, понеже аз никога не съм ходил. Уникалното е, че там можеш да избереш къде да спиш. Можеш да спиш в самия фестивал. Тук те виждаме, да. Моя милост. Аз съм с няколко вида, тъй като е фестивал на фолклорната носия, не на българската фолклорна носия, на фолклорната носия, има международни фолклорни носии. Аз съм ето с индийска, на предната бях с китайска, но бях наметната с българско елече. Повечето избират стилизирани носи младите дами, за да могат да са достатъчно вталени и достатъчно добре да изглежда фигурата им. Повечето носи са така подбрани, че да се покаже колорита. Целият гардероб е подбран да се покаже колорита на всички български области. Може би едно от най-добрите места, на което можем да заведем детето си. Носите кой ги осигурява? Ние си ги носим сами или там като дойдем в Жеравна, можем да си ги намерим? Голяма част от хората имат баби, дядовци, приятел в читалище или са свързани все пак на село, където могат да си вземат носи, и голяма част от хората си имат носи. Който няма, като мен да кажа. От 7 години този фестивал се провежда, страшно много хора си ушиха. Имах където в момента се шият носи. Страшно много хора си ушиха носи и вече си имат лични тяхни нови носи. Който не може да си ушие или да си намери, там на място има гардероб, където се дават носи под наем за 3 дена. Цената не е изобщо висока и човек, ако има желание, може да дойде да си наеме носия и там да присъства.
Тази година ще има и нови атракции. Задължително е да си с носия, нали? Абсолютно Да. задължително условие, с дали ще е стилизирана, дали ще е оригинална, дали ще е автентична, няма значение, но трябва да е с фолклорна носия. Може да е, както видяхме от снимките, да е друга народност, няма проблем, но да е фолклорна носия. Носиите от другите народности как стигат до България? Чрез моите пътувания, моите лични носи. Тоест ти Аз съм си, си ги донесла, да. ти си избрала тоалети, които са характерни за отделни държави. Откъде имаш? От кои държави имаш носи? Имам няколко, но сега в момента си, понеже виждам само индийската и китайската, само тях си спомням, че имам в момента като народности. Аз исках да вметна друго, понеже гледам дечицата. Значи, най-хубавото нещо, което може да случиш на детето си, е да го заведеш на такова място, на този фестивал. Защото нашите дечица сякаш знаят повече за Супермен, отколкото за Крали Марко. Е нормално. И сякаш живеем в такова общество. се движим малко, Да, всъщност не е много нормално, но сме свикнали някакси с това нещо. Да. По никакъв начин и образователната ни система не се опитва тези деца да ги научи на ценностите, които имаме. А ние имаме много богата култура, много богат фолклор. Ние все пак сме българи, европейски българи, но българи. Казахте, че се забраняват телефоните. Какво друго е забранено на фестивала в рамките на тези 3 дни? Знам, че има някакви много странни забрани там. Всичко модерно. Пластмасови бутилки, слънчеви очила, телефоните. Въпреки, че там има кът, където може да се ползва телефона, малко по-встрани, все пак доста хора, които и работата им е свързана с разговорите по телефона, не може съвсем да ги изолираме. Има място, където могат да се дръпнат страни и да говорят спокойно, без да се притесняват за това. Но всичко, което е модерно, като нещата, които споменах, там не се позволява, за да може да се запази атмосферата, да се потопи човек 150 години назад във времето. Това ще ти За сметка на чисто това, връщане 150 години назад. Чисто връщане 150 години назад. За сметка на това пък предлагаме доста атракции. Тази година ще има нови групи. Група, която не е била до сега. Минали години имало и чуждестранни групи от Холандия, от Румъния, от Гърция, от Турция. Холандски, гръцки фолклорни групи, така Да, ли? Това звучи интересно. От Индонезия имаше миналата година. И съответно толкова разнообразна програмата и атракциите, че последното нещо, за което ще се сети човек, е да си провери Фейсбук на телефона или да се сеща да говори. Зависи доколко, как се казва, израза, как се казва на български, addicted, Facebook addicted си. Двамата сте с носи в момента. От кои райони на България са? Много хубав въпрос. Аз забавних, моята е македонска. Твоята е македонска, твоята. Моята е тракийска. И така изглеждате и в рамките на тези 3 дни. Не, по-разнообразни сме. Това са 3 дни, все пак трябва да си покажем всичките костюмчета, които сме си решили през годините. Друг важен момент на такова събитие е храната. Отиваме за 3 дни, разбрахме се, всеки може да си намери къде да спи. Какво ядем там? Там има толкова много интересни неща, които аз всяка година като ходя, като организатор, част от организацията на това събитие, се изненадвам. Всяка година идват нови хора, които предлагат различни неща, които само съм ги чувал, че съществуват. Така, едно от най-атрактивните са чеверметата. Те са нещо, което доста време отнема да се приготви и накрая резултата определено си заслужава. На едни големи пръчки, едни агнета се въртат и просто... Типична кухня, разбира се. Сега, къде без кебабчета? Къде да е шопска салата, нали? Скара, салати... Съответно български вино и ръки. Продуцентката Йоли, тук в слушалката вика, стига с тия меса за вегетарианците. Картофи, нажар, салати, палачинки, царевица, мезета, сирене, хубаво домашно овче сирене. Кога започва цялото това нещо? В петък, но има ли някакъв конкретен час? 17 часа е откриването. Да. Цяла нощ. Събота цял ден. До неделя след обяд. Пиене, ядене, музика. Танци. Много атрактивни са нестинарските танци. Чисто практически, ако трябва да погледнем на въпроса, стига с кола до някъде, оставаме си я там Да, до самото, до Жеравна се стига с кола. Това е като се влезе от Жеравна към Котел, от Петолъчката. Вдясно е вече района на фестивала, иначе цялото село си е нормално. Там може да се спре, къщите са
Голяма част са ангажирани. Доволни ли са местните хора? Доволни са. Това е за тях като нещо много интересно, защото страшно много хора идват. Там се възражда цялото село. Интересно да се разгледа и то. Има много интересни неща там. Но акцентът е в фестивала. Ина, ти преди няколко дни ми гостува и си говорихме за положителните нагласи, за позитивното мислене. Помагат ли такива места, такива неща за подобно позитивно мислене? Това е начин да се изчистим от мислите за работа. Да, абсолютен катарзис и най-малкото да видим откъде сме тръгнали. Защото ние сме стигнали някъде, не сме доволни до там, докъде сме стигнали, но да видим откъде сме тръгнали, защото нашите корени и нашите традиции не са това, в което сме ги превърнали. Нали? Да си избираме между Свети Валентин и Трифон за Резан. Съжалявам, че пак сравняваме празниците, но все пак ние трябва, връщайки се назад във времето, виждайки как хората са оцелявали без ток, телефон, с една чешма на Мегдана и така нататък. Ние виждаме, че... Много трудно звучи това. Много наистина. Погледнато за позицията на 21 век е... Тотално невъзможно да звучеше първия път. Аз бях много шокирана, че на мен ми хареса. Просто е страхотно. Аз съм толкова сраснала с цивилизацията, че в момента, в който някой каже, не да идем на палатка, само една нощ ще спим там, и аз съм, не, мерси, миналия път една лисица ми разказвахте как е тропала по палатката, не отивам никъде. А всъщност няма нищо страшно да поживееш малко като дедите си. Били са страхотни, все пак са живели много по-дълго от нас и са били много по-щастливи хора. Според мен е много по-позитивно е било времето и затова ми харесва този фестивал. Нещо, което пропускаме, нещо, което е важно да кажем за фестивала, аз мисля, че вметнахме, че тази година ще имаме автентична българска сватба там. Аз съм просто възхитена. Да. Ще бъде по най-старите български традиции сватбата и двама млади ще си обещаят неща, които аз лично ще следя от разстояние, дали ще изпълнявам. Как ще се случи това със сватбата? Истински минава човек от общината и ги жени или минава само... Абсолютно истински ще им се случи, ако не са подготвени. Сватба то фактически този фестивал се зароди от една такава сватба. Преди 10 години някъде собственика на ансамбъл и продуцент Христо Димитров се ожени, като реши, че иска да направи сватба, на която абсолютно всички гости да бъдат облечени в фолклорни носи, и това беше условието те да присъстват там. И понеже това беше уникално събитие, накрая решихме да направим нещо и за всички останали хора, не само за тези, които присъстваха на тази сватба. И така това беше първоизточника на идеята. Сега това нещо ще го пресъздадем на самия фестивал. Вече може не само гостите на сватбата, ами и всички останали посетители там да видят една автентична българска сватба, което ще бъде още нещо, което досега не се е случвало. И още една изненада има за младите, които още не са се врекли на никой. Ще имаме специален кът, на който ще могат да се запознават, да се люлят на люлки, да са просто като едно време. Ретро варианта на бързи срещи. Не звучи лошо. Събота вечерта има страхотен огън, олелия, който е много висок, огромен огън, около който се завърта едно страхотно хоро, няколко хиляди души. Да видиш около този огън да танцуват, това е нещо, което също... И всички се хващат на хорото и няма задръжки, и проблемите изчезват за 3 дни просто. Че хубаво звучи. Машина на времето го нарича Христо. Да. Сетих се, казахте, много забрани има. Това означава ли, че и оператор няма да пуснете там? Има екипи с специални жилетки, които са обозначени, че това са хора, които заснемат. И фотографии, може да се снима, има си ретро-фото, където може да си направите снимка на... Модерно фото е така, Ники с HD камера да дойде и да снима. Заповядайте, няма проблем, ще ви акредитираме и това нещо може да се случи. Добре. Много ви благодаря, че бяхте тук. Благодаря. Едно модерно зло ще допуснете до фестивала. Надявам се, че няма да пречим много, колеги. Благодаря ви, успех. Ако не стигна до жеравне, ще разказвате след това как е минало тази година. Добре. Обещаваме.